Добро утро, дами и господа. Добро утро. И честита Коледа. Честито Рождество. Е, Делина. Да? Какво ще пеем днес? Как какво? Много и красиви коледни песни. Чудесно. И какво още? Ами, аз мисля да потанцуваме коледно. Маестро, какво друго да очакват днес зрителите, които изкупиха още преди две седмици билетите в зала България? Изключително съм благодарен да съм отново тук с всички вас, с вас, с моите любими колеги от Софийска филхармония. Подготвили сме много шедьоври, не само от класическата музика, но и прекрасни любими поп-песни, където вие сте наистина невероятни. И пожелавам на нас всички... Честито Рождество Христово! Благодаря ви.
Уважаеми зрители, коледното матине за пети път предлага музиката като празник в светлия рождественски ден и музиката като коледен подарък. Знаете ли какво е казала Марта Греем за танца? Танцът е песен на тялото, или от радост, или от болка. Нека всички танци през новата година винаги да са от радост. Thank you.
Дами и господа, държа да отбележа, че днешният концерт е посветен на тези хора, които много биха искали да танцуват заедно с нас и правят всички усилия това да се случи. Нека да ги подкрепим в коледните празници всичките болните от множествена склероза. Аплодисменти за Детския симфоничен хор.
тази нощ, свещена нощ, далече на Витле. Една звезда с ярък лъч велико чудо възвестила. В тази нощ се сбъднало пророчеството старо, че идва ден тържествен, в който тук ще се роди. Надеждата запалена от Тебе с пламък жив ще свети и най-безкорисна любов на всеки ще даде. В тази свята Коле. Благодарим. Нека четем и да танцуваме. Тези две отклонения никога няма да навредят на света, е казал Волтер. Следващото изпълнение ще ви убеди, че музиката и особено танцът на балерините на Маша Илиева ще ви вдъхновят и възвисят. Thank you.
Скъпа Еделина, какво правихме до сега, мила моя? Как, какво? Бяхме? А какво обещахме на публиката? Обещахме да танцуваме. Танцувайте тогава. Само ние двамата. Добре, че имаше балет, който танцува вместо нас. Chestnuts roasting on the open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. His way. He loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see the reindeer really know how to fly. And so to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Честито рождество, скъпи приятели! Коледа е и нашият коледен танц няма да е достатъчно пъстър, ако не запеем български коледни песни, ако не изберем нашата музика.
двете български най-популярни коледни песни. Едната е «Стани ни не господине», другата е «Кола де ладе». Чували сте ги, нали? Да. Сега, разделяме залата на две. Тези отляво пеят. Стани, стани, нине, нине, господине, дошли са ми добри гости. Стани, стани, нине, нине, господине. Маестро? Стани, стани, нине, нине, господине, дошли са ми добри гости. Стани, стани, нине, нине, господине. Сега беше доста по-добре. Стани, ни, да. Благодаря ви, прекрасни сте. Дойде, благодаря ви за... Благодарете на за аплодисментите. Сега дойде и вашият ред. Вие ще пеете. Ой, коледо, мой коледо, родило се, Боже чедо, родило се, Боже чедо. Майстро? Ой, коледо, родило се, Боже чедо, родило се. Прекрасно. Прима, ви сте страхотна. Детския хор пе. Кола де ладе, кола де ладе, кола де ладе, внимание. Кола де ладе. Ой, коледо, мой коледо, родило се, Боже чедо, родило се. Кола де ладе, кола де ладе, кола де ладе, кола де ладе, кола де ладе. Стани, стани, нине, нине, господине, дошли са ми добри гости. Стани, стани, нине, нине, господине. Ой, коледо, мой коледо, родило се, Боже чедо, родило се, Боже чедо. Стани, стани, нине, нине, господине. Цялата зала пее, благодаря ви! Ето, това е най-прекрасната Коледа. Благодаря ви, че сме тук заедно тази сутрин. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. Благодарим ви. Благодарете на балеринките на Маша Илиева. Благодарете на Детския филхармоничен хор с диригент Славил Димитров. Благодаря на Софийска филхармония, че ни прие отново в техния дом. Много сме им благодарни. И на вълшебния маестро Мартин Пантелеев. И на прекрасната Еделина Кънева. И не на последно, а на първо място на моя любим партньор Орлин Горанов. Светли рождественски празници и много успешна 2020-та!